Здравейте! В днешното видео ще си говорим за това всъщност коя е тази грешка, която много от онлайн бизнесите правят. Искам да започна с това, че всъщност започвайки онлайн бизнес, правейки своите проучвания, често пъти ние започваме да си мислим, че разбираме напълно нашият краен клиент, какво иска той, от какво има нужда, какво трябва да му дадем, за да можем да го убедим и така нататък. Само че, за съжаление, ние не сме нашият клиент. Така че е нужно да видим какво наистина иска нашият клиент и често пъти по тази причина хората започват да губят много потенциални клиенти по една или друга причина. И за да разберем защо ги губим, най-често хората прибягват до инструменти като Google Analytics. Това е прекрасен инструмент, изключително важен е и според мен всеки онлайн бизнес трябва да го използва, но има и един друг инструмент, който според мен е с огромно значение за всеки онлайн бизнес и за всеки предприемач, който иска да продава нещо онлайн, и всъщност той прави Google Analytics още по-полезен, защото съчетанието на тези два инструмента реално може да ви даде по-добра картина на случващото се на вашата страница. Кой е този инструмент? Това е инструментът, който може да генерира за вас така наречените хит мапове и също така да ви даде възможност да видите какво правят реално на вашия сайт едно към едно вашите посетители, като ви даде записи на техните посещения. Какво всъщност са хит маповете първо? Хитмаповете представляват агрегирана, събрана информация от поведението на посетителите на вашия сайт. Къде са натискали, докъде са скролвали, къде са се задържали повече, коя секция от вашия сайт е ангажирала най-много тяхното внимание, коя секция ги е най-отблъснала и така нататък. Има доста неща, които могат да се научат от хитмапа и за това ще си говорим в това видео. Като има различни видове хитмапове. Едните показват само къде са кликали, натискали хората, те съответно се наричат кликмапове. Други, които показват докъде са скролвали хората. Трети вид е къде хората най-вече са задържали своята мишка, тъй като се смята, че щом хората задържат там своята мишка, своят курсор, то съответно най-вероятно те четат тази част от вашият сайт. И ако ние нямаме тази информация, то реално често пъти стреляме насляпо и започваме да правим някакви промени на нашия сайт, предполагайки, че може би тази част от сайта е сбъркана или този бутон не трябва тук да му е място и започват разни такива хаотични предположения, които са на базата на нашето разбиране, на нашия опит, на това, което сме прочели. Но пак се връщам на това. Ние не сме нашите клиенти, така че често пъти се самозаблуждаваме какво искат хората от нас. Ето защо, използвайки тези хитмапове в съчетанието с рекордингите, ние можем да разберем по-точно, да си направим хипотезите за това какво най-вероятно им липсва на хората. Едно от предимствата на хитмаповете е, че всъщност ние можем да разберем дали хората натискат на местата, на които ние искаме да натискат. Най-често това са бутони, които водят до следващото действие, което ние искаме да предизвикаме. Дали ще да добавят в количка, дали ще бъде директно да купят или пък дали ще бъде да отидат на следващата страница или да посетят друга страница, няма значение. Най-често нашата цел е, съответно, добре би било да бъде една определена на тази страница, каквато и да е тя, разбира се, и съответно ние да го покажем на хората, да разберат още от самото начало, че това искаме от тях. Дали ще е да купят, дали ще е да добавят в количката, дали ще е да прочитат някоя статия цялата и така нататък. Няма значение. Хората трябва да го разберат още от самото начало. И дали това всъщност се случва и дали те наистина натискат на бутона, който ще ги доведе до следващото действие, това ние може да получим като отговор от тези хит мапове, за които ви говорих, и по-конкретно от клик маповете или тап маповете, които всъщност показват
къде натискат хората на мобилните си телефони, така че ние придобиваме също така представа на мобилно как се случват нещата и на десктоп, защото понякога има доста сериозна разлика. И така, ние гледайки хитмапа, може да видим, че примерно някой елемент отнема вниманието на хората от бутона и затова най-вероятно много повече хора не извършват действие, което ние искаме от тях, и затова ако преместим елементът, който взима вниманието, или пък увеличим контраста и бутонът има по-силен цвят или е по-голям, съответно можем да накараме повече хора да натиснат върху него и съответно да си направим хипотезата, че този елемент ни взима вниманието на хората, а пък бутона ни изостава, и съответно да направим едно тестване и да видим дали сме прави, като хубавото е, че с тези хитмапове може да видим и процентите на хората, които всъщност са натиснали на съответния елемент, като също така хитмаповете показват и с определен цвят кое най-много се натиска на самия сайт. Говоря точно за кликмаповете, и по този начин ние можем да се ориентираме много лесно в каква степен така интерес е силно засилен от една или друга част на страницата. Също така много ценно нещо е, освен да видим дали някой елемент не взима вниманието на друг елемент и по този начин да подобрим своята страница, е също така с помощта, например, на тези скрол мапове, които ни показват докъде достигат хората, какъв процент от хората достигат до съответните части на страницата. Ние може да видим реално дали няма някаква секция, някакъв раздел от страницата, който води до по-голяма загуба на хора от всички останали. По този начин ние може да си направим хипотезата, че тази секция не е тук мястото, по някакъв начин не се свързва с останалите елементи, може би е излишна или нещо такова. Ако ние не разполагаме с тази информация, е трудно да ни мине през главата, че точно тази секция от всичките 400 други, които имаме, например, е тази, която предизвиква проблемите. Затова скрол маповете са много ценни. Също така, те ни дават информация дали хората стигат до това, което ние смятаме за най-важно, дали прочитат това, което ние бихме искали да им предоставим като информация, преди да ги стимулираме за съответното действие, което искаме от тях. И по този начин, с помощта на тези скрол мапове, понякога само с разместването на някои елементи, избутването на елементи, които са по-долу на страницата, по-горе, ние можем да увеличим драстично нашият conversion rate, т.е. броя на хората, които реално ще закупят от нас. Но това ние няма как да разберем, ако нямаме скрол маповете и съответно не виждаме, че така хората не стигат докъдето трябва и ние ги губим. Така че е изключително ценно и както сами разбирате, нали, без тази информация ние наистина стреляме насляпо. Също така е изключително ценно да разберем от записите, от рекордингите, които ни предоставят тези инструменти, какво точно е поведението на хората. Като влезат, дали започват директно да скролват много бързо, т.е. да сканират страницата, дали четат, дали натискат на бутоните, дали натискат на изображенията, търсейки нещо да се случи, дали няма някакви проблеми на страницата, защото понякога се случва така, че когато добавим някакъв нов елемент или променим някой друг, страницата се променя тотално и ние си мислим, че всичко е наред, и на следващия ден се оказва, че нашите продажби са много по-малко, отколкото са били преди това. И гледайки рекордингите, ние можем да видим, че този нов елемент, който сме добавили, или промяната в елемента, който сме искали да променим, е довела до това, че е скрила бутона, или пък е довела до това, че самата опция за купуване не работи и така нататък. И по този начин ние можем да си спасим бизнеса, както се казва, и с една малка промяна реално да се върнем обратно в играта. Също така това, което често се случва, съм забелязал не само при мен, а и при повечето хора, които използват тези записи, е, че гледайки страницата, гледайки какво хората правят на страницата, като колкото повече рекординги гледате, толкова по-добре,
започвате да изграждате действително с някакви хипотези, започват да ви идват някакви идеи, какво може би куца във вашата страница, какво на хората им обягва, какво би било добре да добавите или да махнете и съответно така може да си направите един списък с хипотези и лека по лека да започнете да ги отмятате по такъв начин, че да оптимизирате своята страница и да продавате повече, защото да, наистина офертата е най-важната, след това продукта и най-накрая рекламите, но пък ако имате прекрасна оферта, но не сте я структурирали по най-добрия начин за хората, за вашите потенциални клиенти, е възможно да ги изгубите и да почнете да сменяте офертата, въпреки че тя е много добра, а в крайна сметка да се окаже, че с просто пренареждане на частите на страницата или пък с правене на някой бутон по-голям или по-очевиден, да придобиете много по-евтино клиенти и да продавате много повече. И за това, както казах, Google Analytics няма как да ви даде тази информация, както и други инструменти, които се занимават с подобна обратна връзка от нашите посетители, използвайки такъв тип инструмент, който реално ви създава тези хитмапове и ви дава записи, вие придобивате по-добра представа реално какво се случва, какво става и как можете да дадете повече на вашите клиенти, как можете да ги стимулирате в крайна сметка те да извършат желаното от вас действие. Примери за такива инструменти са Hotjar и CrazyEgg. И двата инструмента са безплатни, поне в началото, като Hotjar мисля, че има и така цялостна безплатна версия, по-точно със сигурност има такава. Разбира се, тя е с някои ограничения, но пък ще ви свърши работа. Така че, ако сега започвате да изграждате своят онлайн бизнес, правите своята страница, то е добре да си вземете някой от тези два софтуера, CrazyEgg или Hotjar, и да сложите кода на вашата страница и след това да започнете да отделяте по някакво време, за да анализирате какво се случва на вашата страница, дали нещо не може да промените и да я направите по-добра и съответно да следите развитието, като разбира се тези инструменти или по-точно този инструмент не може да по него да определяте цялостно своя бизнес, той е там само за да ви даде някакви насоки, като е добре да сверявате информацията с другите инструменти, с които разполагате. Това е Facebook рекламата, т.е. обратната връзка, която получавате от рекламите, както и Google Analytics, и по този начин да изградите по-ясна представа и съответно по-точни хипотези, които имат по-голям шанс в крайна сметка да доведат до крайния резултат, който искате. Така че, ако правите свой сайт сега, то сложете Hotjar или CrazyEgg, или ако искате някой друг софтуер, който предоставя хитмапове и записи, и започнете да отделяте време и ще видите как лека по лека хората ще започнат все повече да купуват от вас, защото вие им давате това, от което имат нужда. В противен случай ще трябва да стреляте насляпо и да се надявате, че всъщност наистина вие знаете най-добре какво искат хората и им го давате по най-добрия възможен начин. И така, аз съм доктор Бо, силно се надявам, че ще започнете да използвате този инструмент, защото вярвам, че ще ви бъде изключително полезен и съответно ще увеличи вашите продажби. И така, ще се видим скоро. Чао!